Така, уважаеми зрители, аз съм тука. Добре, правим сейвката и продължаваме. Сега предполагам, че трябва да се върнем, нали? Защото наистина... Трябва да се върнем обратно. А, тук има сейвка. Та я използваме ли? Айде. Не се знае на какво можем да попадем на пътя. Айде. Аз какво ви казах? Не се знае какво можем да попаднем на пътя. Чайте сега. Ето и в лилавото можем да го биеме за секунди. Ще използвам кюр. Много интересно. Не, пък ще използваме това. Мачил на това. Торф това. И аз това. Една светкавица. Продължаваме ни по пътя. Остава тука. А, Заво! Здравей, Заво! Е, Заво! Хилбърт, извън така, така, така. Здравей, Заво! Заво, да, да, тя е, бе, човек! Заво. А, харесвам я, смисъл, мязан на хината. Уважаем зрители, нещо ми липсват едни възглавнички. Аз задържа така, само да ги потърся къде са. Намерих си ги. Тай. Тук става много интересно, уважаеми зрители. Значи, вие си четете, аз смисъл ще ви го оставя да си прочетете лека по лека. Смисъл и те през секунди ще цъкам. You know my people? Lorenzo, please come with me, I will take you to meet your people. Wait, what about us? Can't we come too? And who are these people anyway? What do we do? That's not it. Кавали, the Хавали. Какви са тия кавали, не ги знам. Защо имам някакво предчувствие, че нещо лошо ще ми се случи тук? Какво, уважаеми зрители, вие като си я почнете, вие си го четете, аз нямам време да го чета. Нямам време да бавя клипа.
черния. Етан? А, ето му името. Етан. Вече се казва Етан. Значи има го име. But no, that's impossible. Wait, who are you? No, trust this woman. She only let you join. Какво? Don't listen to this man. He's only trying to... Should I tell them everything about you and I? Какво? Ethan, you... Какво? Any choice? Какво? Goodbye, Herbert. I wish you well. Кво? Имаме ново парти? Добре. Да правим една сейфка на бързо, а? Тей. Тоя. Какви спел карти има? Лазер. О, супер! Какво прави този лазер всъщност? Magic defense. Magic damage. Охо, супер! Ай, че сложим един. Чай, съобщи си лазера и вземи един скане тук. Така. Да видим, айде ми, какви може да ти слагаме. А, че си с брат в моите момчете. Velvet Tunic, Silver Mail мога да ти туря, супер и... Тей, мога да ти ги ползвам. Bodyguard-а ми, това ще ползвам. Тей, айтъм я да имам нещо, айтъм и тил, но и нямаме много избор на айтъм я, ама... Код такова. Торф да го оставя ли? Торф е 112 хп, Лорензо е 92. Не, ще оставя торф. Лорензо ще стои с нас и тя. Добре, аз съм готов. Be careful. Кво? Чакай, какво? Той едва ли ще е много имун. Хиляда и 400. Така, 0 мана. Хилинг код ще получиме. Голд 500, XP 2200. Така, имуни. Имунитет срещу файер, значи огън, лед, светкавици, вода, земя, въздух, светлина и тъмнина. Ехе. Добре, значи тук правим следното, значи. Няма да ми стигна тъма. Единствено лазера на това ще свърши работа, но... Не. Фростболта няма да го използвам, ще използвам от... Торфейм Кюр. Повечето. Светкавицата няма да ги използвам. Да видим нещо тук. Обсидиан Шард. Ърт. Вече земя. Светкавица.
non elemental, znači nema element. I molotov mogu da pozvam. Znači molotov i fire bombata mogu da ih pozvam. Събра 20 мана. Сигурен съм, че ще направим нещо с тази мана. Сега. Ред по ред. Първо, Хилбърт, ти ще ползваш молотов коктейл. Матилда, ти няма да му смучиш тя, ми ще го атакуваш бейзикли. Торф, ти атак бейзикли. Ти, или ти нямаш какво да атакуваш, ти че бейзикли. Ай, понеже. Мимозиона много малко е. Значи по... Охо, мега и гема менкер, супер. Съмнявам за това да го бием с мен, наистина. Наистина се съмнявам това да го бием скоро. Все пак, щом абсорбира толкова много неща, смисъл е, има имунитет срещу светкавици, да, въздух, пиво и наистина няма да го бием скоро. И по 5. Да, уважаеми зрители, може и да се забавим и то доста. Наистина много ми се иска да използвам спел картите, разбирате ли, ама... Единствената спел карта, която мога да използвам, това е скан и... Кюр, друго няма какво да ползвам. Лазера нямам толкова. Тук е добре. И колко е? 713. Може би... Мога да направя следното. Следното. Ти... Атакувай. Ти... Използвай кирмолица. За сега атакувай. После ще ти дадем мана. Их! Добра! Добра! Пак аз нямам есенция, нали? Нямам есенция. Супер! Сега ми понабиха яката. Чай се, лека полека. Първо. Аз. Silver Dust. Чи. Атака. Чи. Лазера. Доколкото можем да го ползваме този лазер. Абсорбирам мана. Аз трябва да абсорбирам хил малко. Сега да стига ли, сериозно ли? Не, ай там. Тей, един. Двама. Тук са хил валуни на земи. Супер! Сега. Това трябва да хилна за после. Тей. Хилбърт, хилни го, че мога моето умре човека. Пак на мен още ми трябва живе. На Матилда трябваше да изложи нещо по-хубо.
Конечно, Матюдами, кефи, которые играчи. Жаль, да хер не Матюда после. Да хер. Я спазал. Эй, мистер, я вот чей. Знаете, как бы Матюда что такое. Да. Знаете, город должен с исправим, я вам мало троночку. Да, да, Матюда, я хер не себе симулится. Чакай, ведь, типа, да, в сущности, я сахивал, я просто сейчас буду медведь. Типа, найс, сейдем. А траву хил на мето. Дэй, айтем. Где он там спел карте, я вижу, че не мана. Чуда, сега лога да поможеш да измучиш малко маната му, ще ти е добре. Много ми се иска и тя да ги използвам, но сега знаете ли какво? Да го сканирам бързичко. Чин, да. Спок можеш. Сега се видява. Тръста 43, уважаеми зрители. Имаме шанс. Имаме шанс и то голям шанс имаме. Просто трябва лека по лека да се оправим. Те трябва мана, пък аз нямам мана. И то нямам мана. Трябва да взема една и такава карта. Имам мана, всеки по един трябва да взема по една и такава карта. Матюда, от тебе няма какво да хилам сега. Сега лека полека сгледам това. Тей, абсорбираш мана. Значи то трябва го хилниме точно сега. Тей, хилнахме го. Добре, научихме му с пътиите. Чакай, той няма мана. Затова не бърза да я взимаш. Чакай го да абсорбира мана. О, фак. Матюда, ти. И сега можеш и да му взем маната. Чай се хилним заедно. Дълно съм и начал да остане жив. Майко! На седмичка остана. Този ще го спринирвам аз. А, супер! Дръпни му я. Браво. Няма да го бием скоро, това е ясно, уважаеми зрители. Затова, че епизода може да стане малко дълъг. Има 20 мана. И ще мава абсорбира. Мисля, че е време да хелниме нашия герой. Добре, давай. Thank you.
Не знаю, на кой дефига хелнама. Я только тогда сюда смог на маната. Но отсюда я смог на... То я пак имам она. Учему си. Сега, знаеш какво? Хотел да я тебе, пак той я да използва бронха и да, и да хелни малко пак. Не да се оправя горе-долу. Сега, Матилда, ти малко събира от него мана. Трябва да го сканираш ти. Видим на колко стана, защото 151. Трябва ми мана, уважаеми скъпи. Трябва ми мана. Ах, замай. Матилда, хилвай са. Нямаш друг избор. Наистина нямаш друг избор. Сори, ама нямам друг избор аз. Едно. На последни издихания сме, уважаеми зрители. Супер, мисля я. Взех ти малко мана, моето момче. Или сега, или гориш. Да, задръж. Задръж фронта съвсем малко. Сигурен съм, че остана малко. Хе-хе, не искай го гледа. Дай, Матилда, имаш вече 30 мана. Супер! На фулка си. Сега е твой златен момент. Нападай! Още един път. Тей, малко хел. Няма да ти навреди. Шет! Наистина, поне малко хел няма да ти навреди. Той абсорбира мана. Ти ако можеш, използвай спел карт. Наистина, уважаеми зрители, много е напрегнато в момента. Много е напрегнато. Просто тук трябва да мислиме как горе-долу да се оправяме. Днес не искам да разбера на колко е. На 62. 62. Добре. Добре. Този епизод е наистина много знаменит. Ах, айде!
Сбегам, ама. 19. По-добре, че се хилнахме, защото знаем после това. Нали? Знаехме. Какво след това? Добре, мислям. Така, аз в следващия ход трябва да използвам тайни пе. Научил го. Yes, baby, бихме го, уважаеми зрители. Благодаря ти, baby, че сме турско. Благодаря ти, бихме го. She is gone. Yep. Damn, заво. Thanks for the help, I guess. I'm Hubert. После ще се разбираме къде и какво ще. Давайте сега да са. Добре, тук нещо явно нещо прочетахме за дядо ми. Сега в мене има няколко човека. Ами 2669 год. Единствено мога да хелна Матилда и да я заменя, за малко торф. Не мога, партито не мога, барам повече. Да, сяде. Е, добре, аз искам примерно да свидя партито, как мога да го видя. Тей. Ето какво, уважаеми зрители, ще продължим в следващия епизод, защото наистина с епизода стана дълъг и така.